Чуйте ме внимателно, звезди! Избрани сте да участвате в като две капки вода за всяко дете. Искам да застанете до нас, децата! Ще направим и най-якия концерт, който България е виждала. Е, вярно! Ще се изправим ли заедно срещу насилието? Е, вярно! Тъй вярно! А ето и тези, които ви избраха. Като две капки вода за всяко дете. Защото винаги първо са децата. 18 февруари, неделя. 20 часа. По нова. Дари закрила за всяко дете. Стани месечен дарител на УНИЦЕФ и изпрати SMS цифра 5 на номер 1021.